Камера работает? Да, я вам сгорю. Да. Другое? Другое время служить. Да? Ништо, тоа е тоа у мене, са... Тери, Иван, на тормозите ми сте едни, ти им дадат на тормозите. Дай, ми продаде клубо на тази. Айде! Айде, кой почва, Роб, дай, дай. Дай, ги вижте малко, че ти видим, дай. Смяте, че ти мога там да продаде живота си. Това е дали да познаш там. Видам, да стате една топ. Да, от тържава. Айде, айде, айде! Айде, айде, айде! Айде, айде, айде! Айде, айде, айде! Дай, дай веднага, веднага ноги! Веднага дай! Явка, стига, влачи бе явка. Мите, връщай, Мите! Мите до него! Наша. Пали, пали си ги бием на корнери? На корнери, да. Три корнера до корнери, не. Добре. Чай да е хубаво да кажа на студията, че мога да не запознат с тия правила. Правилата ли? Тайни. И сними, сними. Ето го третия. Айде. Това никой си на студията, това ти кажа сега. Мите с глава! Вътре, Саши, вътре! Саши, гори, гори, Саши! Мите, връщай! Браво, Саши! Йоане, Йоане! Няма да има кебабчета. Днеска без. Явро, пускай! Пускай, Явро! Пускай тази топка! Айде, бе, Явка, един път им подай за късмет. Браво, момчето, 18-ката. Браво, Нико, пас! Пас, бе! Дай пас! Браво, Нико, браво! Абе, подайте един път, момчета. Айде, бе! Минаха три корнера, ама съдията явно не знае това правило. Айде, Йове! Айде, центрирай, момче! Няма да я центрирам. Ай, почва!
zato igrao čovjek. Bravo! Ajde, vatre, vatre, vlize, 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 vatre. Na linijeta. Bravo, Marti, bravo, Marti. Ajde, Marti, stavaj! Ti si ovdje, gori, gori, gori! Ovi si zaboravili to. Bravo, Niko! Saško, izvinimo se, Saško! Poljan! Vidite, pregradka! Ajde, on treba! Ajde, ovi, tu imaj! On treba! Joane, kaži mu be, Joane. Ne, ve, 0-0 za lupčite, to je tva. Още един път така ще мога да го направиш, гледай да ритнеш като хората, ей! Айде бързо! Бързо! Бинго! Браво, Явка! Вижте, тръгвай! Охо! Нямаше, бе! Това отвън тупна, бе! Давайте! О, ти стети ги! Ай, Оги! Айде! Не, той ще седно да даде, не че...
се насметете, ей! Ще ми видите, изморяват се. Ама не им давайте топката, ей! Наша. Ай, Марти! Кой пострада? Ритнаха, май. А, така, дайте ми се. Да не си ляга
Но то нема и значение, да? Има, не я чакай. Трима станаха и си пречат успешно. Искам да съм Тони! Аз искам да се обратам. Давате си пускаме и бързо. Аз искам да си седино. Който не е видал бързо, да стара. Не там има един бързо, да стара. Има един бързо. Марти, по-напред! Пора топка, пора топка. Ами нищо, бе! Марти ли? Да. Явно вътрешен халф. Марти, влизай, Марти! Не. Как няма криво? Няма. Марти, Валю, давай, не опитвай сам. Много хора сте тук, бе! Какво се скучате? Стижайте се! Искайте, бе! Айде, Валю! Айде, Вики! Жоре, ти, Жоре! Бе, дай не имам, бе! Стига си е вадил! Безсмислено! Като падна. Не бе така, така е като... Шизито така съм, бе, има сме да ме като штъркил как кац. Оп. Поза штъркил. Оп. Махнете се, Марки. Посила, бе! Те гледа пред. И Марти не тръгва, защото са му казали, че играе вътрешен. Спокойно! Гони, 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 гони! Браво! Идва! Идва!
Марти, влезне вътре, бе, няма нападател там. Марти, влез! Браво! Дай, дай! Дай, бе, Марти, не мога минеш между всички. Маса, бе! Марти, влизай едно там, човек. Влизай ти, няма камера. Да, бе, влизай на вътре. Смело, далече, далече, да припадеш вътре. Айде, айде, бе! Връщай! Как го пуснаха? Вано! Ама не на него бе, Валя, да я спреш. Дидо, влези навътре, бе, Дидо, къде е? Силно вътре. Тръгвай! Тръгвай! Аз съм за Фериан играх, но по-добре. Ти си! Браво, Валя! Айде, Дидо! Браво! Стой! Айде по-спокойно, момчета. Да, бе, да. Не е още подействуем, чу. Ма ти стой тук за всеки случай. Две кратки повече направи и вече му избяга и няма как да обърна с сила. Дидо, към вратата, Дидо! Вижте къде сте се събрали. Е, мале,
Върни на вратаря, бе! Ма то няма никой! Какъв шут! То няма никой! Айде, Марти! Марти, на засадата! Марти, ще пие вътре! А, ще стигне, бе? Как няма стигне? Тръгвай! Тръгвай! Браво, бе! Абе, тръгвай! Казвам му, тръгни, той седи! Айде! Не знаят, не знаят къде е това. В момента на удара! Валю, дръж го! Виж сега къде бяга... Ей, Йонка! Върди си обувките по-хубаво. Браво, бе! Айде, Тони! Айде! Абе, Валю, не отивай към него, бе, Валю! Валю, ритни я напред. То, кой го гони? Никой. Марти, напред! Марти, като не ги виждаш, слушай. Дидо, бе, ти си централен нападател, бе. Виж къде си. Е, там няма никой. Като е Ванес, на кой ще дадеш? Тръгвай, Дидо, тръгвай! Дидо!
Mada da ti un četak i da će dobro evo što. Ćao, čuveka! Абе изведете ни от стената, бе! Бе, там трима чакат да тръгнат, бе, каква е тази стена от трима души? Показах ли малко, имате позволение да вземете една първа топка. Да, вчера. Браво, Нико, хубав пас. Айде, Нико, двамата, дай му я! Абе, дай му я пас, силна бе, не я. Айде, давай, има. Идва! А така го ги наведи се да им... Айде тая бе, Марти бе! И какво да викаме, те? Айде, влизайте вътре, бе! Браво, Марти! Нямаше вече сила за шут, бе, Явка! Техен, техен! Марти иска смяна нещо. Явно се го контузи, иска смяна, Марти. Да, да, сега иска смяна от треньор. Видях го, че поиска смяна от треньор. Або обърни се, бе! Виж, ой, сега това влиза там, виж, ай. Ай, облечи се! Thank you.
Оги! То няма на кой, бе! Оги! Има там кой да взимаме скот целото. Абе, не меши там, бе! Алло! Як е то? Гони бе, Кенет, и изчисти! Дай му еде, дай му еде! Дай, дай! Браво, Явка! Към вратата! Марти, ще отнесеш някой жълт картон? По-спокойно! А мода е било, ама съдията го е свирил друго. Браво! Ама няма кой да го види, нали?
To je všechno držíš? Sofia, vnímávaj po tě stovy, Sofia. Имате позволение да играете веднъж за първа топка. Браво! Е, те отскоро са нап. Стига, стига. Нико на Нико! Ей, за малко. Абе, иде, нека, вижте къде се скупчили всичките. Кога се дръпнат малко назад.